Днес ще ви покажем как се прави цялостен оглед на Mazda 6. Проверяваме първо боята за удари, кит, боядисвани детайли и маскирани елементи. Проверяваме абсолютно цялото купе със специална полска сонда, която измерва в наномикрони дали дадените елементи са пребоядисвани, дали са имали щети от удари. След което ще преминем към проверката на състоянието на двигателя. Отдолу за течове се проверява, корозия, цялото шаси се оглежда, ходовата част, амортисьори, задни, предни, двигател, охладителна система, състояние на масло, шумове от двигателя. В случая тази Mazda ще чуете, мотора работи доста шумно и има метален звук от двигателя, почукване, който не е окей. Колата е внесена от Америка, отново имала удар. Както виждате, ето ги и недобре направените елементи, бронята тук се опитвали да кипват. Ето сега състоянието на двигателя, отзад има течове, оглеждаме рогове, всичко по купето се оглежда детайлно, както и самия Bosch вътре. Ето виждате тук течовете на масло, как гарнитурата на капака на клапаните на двигателя, махаме задължително отгоре капака, за да се огледа дали мотора е мит, дали има нещо скрито. Отдолу се проверява също за течове кората, абсолютно всичко. Това всичко се прави на полеви условия при клиента. След малко ще ви покажем как правим и диагностика на двигател, на абсолютно всичките модули и системи. Тук в случая забелязваме отдясно сменен амортисьор, като в случая само един амортисьор е сменен, десния, левия не е. Не трябва да е така. Дисковете имат лек кръг, гумици китайски, иначе са нови, 25-та година, летни. Догледайте до край клипчето, за да видите общо взето как правим огледа и какво ще получите като информация, ако ни наемете ние да ви проверим автомобила. Цялостен оглед от професионален механик. Тук започваме с огледа отдолу. Гредите се оглеждат за корозия, автоковата система, цялото шаси, гледа се грането да няма сажди. Тук проверяваме вътре целия интериор. Както забелязваме, волана беше претапициран. Седалката също е сменена отляво кожата, но не много професионално направено. Личи си. Отзад иначе е доста запазена автомобила. Проверяваме всички екстри, как функционират. Елстъкла, огледала, шивидах, климатроник, огледала, навигация, музика, абсолютно всичко. Всяко едно копче се проверява. Пускаме диагностика, следиме живите данни, абсолютно всички функции, дали работят правилно, електрически ръчни системи, навигационни. Получавате абсолютно цялостно техническа експертиза на автомобила. Работим с оригинални апаратури. Това е Master 2 таблет King Tool, платен лиценз. Един от най-висококачествените диагностични техники на пазара.